искал да благодаря на всеки един от вас за това, че бяхте съпричастни, за това, че бяхте близо до нас, за това, че отдадохте част от себе си в нашите инициативи. Бог да ви пази, пожелавам ви хубав празник, живи и здрави да сте още много години съвместно да работим за каузата на българската армия, за свободна и независима България. Да ви е честит празника, храброст, смелост, победи и дълъг живот. За ваше здраве! Един от наградените, кленият в боевете на Втората световна война ветеран Тодор Анастасов споделя, че за него наградата е неочаквана. Той е на 93 години, роден в Попово и воювал през втората фаза на войната. И до днес ужасът от войната е пред очите му. Първото ми бойно кръщение беше на 22 декември 1944 година срещу Сотин на Сремския фронт. Нали, малко преди Вуковар, в района на Вуковар, пред очите ми загинаха 26 души. Момчето от 29-ти пехотен полк Ямбулския. До ден днешен не мога да преценя как тия момчета, които излизаха от окопа и правяха 2, 3, 5, 10 крачки максимум и биваха разстрелвани. Тодор Анастасов е потомствен боец. Неговият баща е участник в Балканските и Първата световна войни. Награден е с 3 ордена за храброст. Той е бил в Иркутск на Байкалското езеро и като се обявява войната, нали, идва да воюва, участва с 19-ти пехотен полк в Люлебургас, Селиоло и срещу Одрин. Тодор Анастасов също има орден за храброст. И аз за секунда останах жив. За секунда или стотна от секундата курчува мина под мишниците ми отдолу, а ние бе ми заредени с 15 кг взрив на гърба се носи. И след секунди моя приятел, с който сме от първо отделение, от деца играехме в махалата, нали, както казвам аз, на чилик, и той с три курчува му пръснаха германците черепа. Това се случва в боевете при Драва на 13 април 1945 година. В този ден пред очите на Тодор Анастасов загиват общо 40 български войници. Затова всяка година на тази дата той пали по 40 свещи в църквата Свети Седмочисленици.